Здравейте хора, аз съм Калана, да без геймърс и днес ще играем на... Днес ще правим втора част на WWE Super Cards. На King of the Rings съм 13... По-скоро 13-та игра. 12 на 2. И съм на второ място. Пуснал съм Ultra Rare Fusion и спечелих The Rock от People's Champ, от Road to Glory-то и вчера King of the Ring ми се падна Dusty Rhodes. Мразят тая карта. Да, не мога да разбера това е. Dusty Rhodes се оказва, че е пуса по тайта с Унио. Ужасно. И сега ще изиграя няколко игри. Половин час ще покажа. Ще покажат какви са ролите на новия People's Champion, който е Брок Леснар срещу Роман Рейнс WrestleMania. Надявам се стана до Survivor, защото вече ранковите ще са по-ниски и в смисъл, че ще може да Survivor ще са на по-ниски ранкове и ще най-вероятно ще мога да спечеля. Не се надявам. И ще изигра няколко игри. Няма да игра с този дек, просто е много добър, защото би перфектно. Аз ще изиграя една игра да ви покажа всъщност, че е добър. Так, тим ще спълнам The Rock Shawn Michaels. Всъщност, да, бием. На People's Champion не мисля да игра с този дек, защото е много силен и... Най-добре, просто ми трябва... Ще трябва да бият на Ема на Макс. Спи... Да, бия. Да мога да... Нали, да имам някакъв шанс с дивата. Сега ще апгрейдвам Ема. На People's Champion ще видите повече как игра с този дек. Утре ще ви покажа ревордите на People's Champion. Най-вероятно други ден ще играя на People's Champion и ще ви покажа какви реворди съм спечели от King of the Ring. Поне се надявам да е. Всъщност, да, точно така ще ви покажа какви реворди съм спечели от King of the Ring. И забрави сме на дивата. Всъщност, да, аз бия. Кайде иначе. Не знам как, ама да. Това е слабо. Към так тим и бя. 3-0. Надявам се да са хубави ролите на People's Champion и Survivor-ката, която е, нали, по-слабата Survivor-ка, да я имам, защото ако я нямам просто... Но пак тъй ли не, че се опитам да изпечеля, но просто се надявам да я имам. Сега играм някой, който има вече Legendary Page Pro. Так, so much. Ако не... Така, so much се набия. И дивам, но губя. Да. Днеска направихме клип на 2K15, в който сме направили два матча. Така че надявам се да ви хареса.
Него ще го кача най-вероятно утре, а този клип ще го кача днеска. Днеска е вторник. Март. Така, да, точно така, вторник, 31 март. Така че сега така че ще кача утре на 2K Showcase и на други ден ще кача моите ревор от King of the Ring. Най-вероятно може да направи клип на Батман или на... Батман, но не съм много сигурен. Или ще направя... Замислил съм две игри на iOS, които мисля да играя, които убеден съм, че ще ви харесат, защото са нови и точно тях ще играя. Едната от тях ще я играя, защото ще ви хареса много, как... Надявам се. Защото филма излиза и ако вече не са досетили, просто филма излиза и ще има хубаво, ще ви хареса. Най-вероятно, утре ще покажа малко геймплея. И сега Charisma Boost. Мисля, че това, което трябва да кажа, този клип. Тук не са горе-долу. Еми, няма горе-долу енергия, ама... Добре. Иначе това бе за този клип. Надявам се ви е харесал. Аз бях Ханда без Геймърс и чао.